Едмънд Кемпър. Интелигентен, харизматичен и смъртоносен. Историята му не е просто разказ за жестокост, а за умопомрачение и садизъм, които разтърсиха Америка. Останете с мен, докато разказвам как един човек се превръща в чудовище. Едмънд Кемпър е роден на 18 декември 1948 г. в Калифорния. Още от дете е изправен пред ужасни обстоятелства. Родителите му се развеждат, когато той бил много малък, а майка му, доминираща и жестока жена, започнала да го малтретира физически и емоционално. Тя го затваряла в мазето на къщата, изолирайки го от семейството му по предлог, че може да нарани сестрите си. Докато другите деца играели навън, Ед прекарвал дълги часове сам в мрака на мазето. Изолирането и тормозът от майка му оставили дълбоки белези върху психиката му, които по-късно щели да се проявят в ужасяващи действия. Едмънд Кемпър започна своята зловеща серия от убийства още на 15 години. През 1964 година, след пореден спор с баба си, той решил да сложи край на всичко и хладнокръвно я застрелял. Малко по-късно, когато дядо му се прибрал, убил и него. На въпроса защо го е направил, Едмънд просто казал: "Исках да разбера какво е усещането да убиеш." След двойното убийство, Кемпър е изпратен в психиатрична институция, където психолозите му поставили диагноза параноидна шизофрения. Въпреки това, на 21 години той е освободен, като лекарите били убедени, че е напълно излекуван. Никой не подозирал истинската опасност, която криел в себе си. През 70-те години Едмънд започва своята зловеща серия от убийства на млади стопаджийки. Той използвал своята висока интелигентност и спокойствие, за да убеди жертвите си да се качат в колата му. Веднъж влезли в колата му, пътят за тях бил безвъзвратен. Кемпър ги отвеждал до изолирани места, където извършвал изключително жестоки убийства, а след смъртта им действията ставали още по-ужасяващи. На Великден през 1973 година Кемпър решил да сложи край на живота на човека, който винял за всичките си страдания – неговата майка. След като я убила по мъчителен начин, той извършил ужасяващи и извратени действия с тялото й. Това убийство било последното му престъпление, но това, което последвало, шокирало дори полицаите. След като убива майка си, Кемпър се обажда на полицията и доброволно се предава. Той направил подробни самопризнания за всичките си убийства, до най-малката подробност, а полицаите останали шокирани от хладнокръвния му разказ. Кемпър казал на полицаите, че е трябвало да убие първо майка си и нито едно от останалите убийства нямало да бъде извършено. Същата година той е осъден на доживотен затвор без право на условно освобождаване. Той се признава за виновен за 8 убийства, включително това на майка си. Въпреки интелигентността му и пълните самопризнания, съдът преценява, че той е изключително опасен и затова го лишава от правото на условно освобождаване. От тогава Кемпър излежава присъдата си в затвор с висока сигурност в Калифорния, като периодично му се отказва условно освобождаване